стават познатите имена, особено след напускането на Симеон Мечев, който през последния сезон беше главната единица в състава на Берое. Берое, който сега излиза напред в резултата. Вини Трибуле, кой ако не той? Обичайният заподозрян футболистът с четвърти гол от началото на сезона. Отново повежда старозагорци напред. Тук под Аязмото. Дълго подаване, груба грешка там на Матей Шимич, който да бе поставен под напрежение, бе натиснат от Майк Севайус. Може би не прецени плетежа на топката тогава. Сякаш съдбата намигна на Крумоград, че гол не трябва да бъде допускан. Да видим дали това обаче няма да се случи точно сега. Вини Трибуле, дали отново не е героя. Е, съдбата намигна на Крумоград, но в последствие. Янко Георгиев, изключително разочарован, че неговият тим толкова бързо след спасената дуспа допусна втори гол. Игра с топката Вини Трибуле, но това ще бъде записано като автогол. Нямаше какво да направи тук деветката.